Здравейте хора, аз съм Влади и днес ще играем Clash Royale. Не каквото ще играем, ще видим какво има в шопа. Днес сме неделя и категорично трябва да има легендарка в шопа. Цяла седмица ми се падаха легендарки. В понеделник беше принцес, във вторник беше бандит, в сряда беше лок, в четвъртък беше майнер, в петък беше лъмбърджак. Вчера, денек в събота, беше Ice Wizard. Днес ще видим коя ще бъде легендарката. Сега е 12 часа. Аз няма да гледам. Електро. Нищо. Исках принцеса. От много време вече чакам принцесата. От една седмица я чакам. Защото само тя ми остава да я на колекцията. Между другото, Клан Честа много се забавихме с него. Не знам защо. Между другото, сега нека да направим някакъв чалендж. Ще бъде тия карти, които ги има, ще ги направим в дек и ще сложим още две карти, които аз ще си затворя очите. Така. Ще го направим на ето този дек. Добре, първо видях, че има Minion Horde и Arrows. Къде върнаха? Minion Horde, Arrows, ето го. И Minion Horde. Кам? Елит Барберин. Елит Барберин се дима така. Помпа. Окей. Има Guards. Дали ужас, те са ми на първи ляв. Къде да ги сложа? На кое да ги сложа се? Да, на това. Са и Electro Аз след това очите, няма да лъжа. Фарба луки. И фурнавс. 4 елексира. Окей. Малко намалим много. Опа, аз по-увеличавам. Пускаме Елит Барберни и веднага пускаме тук фарбол. Не, добре, отели. Хубаво един гард да сложа. Ужас. Нещо не направи този гард. Пъкай! Аз сега ако не оцели балона. Оцели го... Лошото е да не хитвам. Това не може. Да пусна ли? Не, ще пусна това. Първи съм ми втори народ, това е ужасно. Бяга... Добре, поне две оцелях тук да помогна на лъмбърджака. Ужас. Да сложа една помпа и така. Сега нямам елексир. Пусни нещо, брат. Също. Това е лев, нали? Какво направи? Що не пуска нещо? Добре, защо не пускаш нищо, бе? Много си зле. Много ги мразя такива на челенджи.
Да, всички челенджи са на 2 в 2. Ока. Да напишеш тук да го съберем, защото сме 7 човека и е възможно. Видяхте го. Значи, на 2 в 2 тук много път съм го казвал, че това най-много мразя. Такива, къде се правят на важни, че... Колко в момента играят? Възможно... Я бегам аз. Добре, възможно е да го... Много ги мразя такива... Те вземат и имам някой и започнат да левкат, защото левката винаги има друг шанс. Не съм на помпа. Е така. Те си му ще хвърлят. Какво ще хвърлят? Poison. Уоу. Всъщност не е да. Добре. Ще сложа един електро. И... те ми го спряха с абсолютно хубав начин. Защо пускаш скелетова армия? Вау. Друго цена. Чакам нещо друго да пусна, за да мога да го цена. Няма нищо да пусна. Айде. Нема само. Един край. Бъм. Не трябваше да което... Съвсем ми изхарчи гъл. Тук да пуснем един нарус на... Виж, че пусна поза на... Моя хор беше в заби. Не сме направили една победа с това. След това само си игра да събера на кланчеса. Сигурно ще... снимам друг клип как го отварям. Пусна един форенс. Един фарбо. Близо. Ох, не това... Искам да изпълня един. Ай, Суизърт на трето ниво. Това е ужасно. Не, нищо не може да се видя. Да, човек. Убийте го този болер. Айде. Дай му. Няма направим една колонка ужас. Смятам да е тук този клип. Утре ще направя друг клип как отварям кланчеста. Сега ще го кача да е утре. Защото ние след малко ще го съберем как го гледам. Чао хора, абонирайте се. Най-важното. Лайкнете клипа, ако ви е харесал. И чао!